Виж какво става! Виж какво става! Какво става? Вземи го! Какво ще кажеш? Усещаш ли? Какво да усещам, бе? Удар под кръста! В смисъл? Да не се сбихте за последната буца сирене в магазина. Не! Откакто влезе еврото, магазините не цакат. Дигат цените и свалят грамажа. Виж, сиренето е кухо. Ма ти не плащаш ли колкото грама е сиренето, какво като е кухо? Както и да е. С Паски тръгваме на проверка. Ще ги фанем как всичко е поскъпнало. Идвай! Кой ще вадиш, бе? Така, този телевизор през ноември е бил 800 лева, а сега е 300 евро. О, Но това е по-евтино, бе, Ивани. това няма как да е истина, бе. Ма какво става тук, бе? Аз съм дошъл да се възмущавам. Ей, Самсунг! Ей, Самсунг! Ела тук, бе! Какво ме гледаш, бе? Ела тук, бе! Каква е тази работа, бе? Защо нищо не е поскъпнало тук? Ами при нас през март в евро е дори по-евтино, отколкото миналата година в лева. Също така предлагаме стоки на изплащане без оскъпяване. Да, ама да не би да е по-леки да сте му урязали грамажа. Иване, ти си гну. Добре, аз сега какво трябва да направя? Аз ще кажа какво ще направим, Иване. Сега ще вземем да подминим пералнята. Първо ще купим една сушилня, една нова кафемашина. О!